Уважаеми зрители, сигурно си задавате въпрос, какво става? Сериозни неща ще станат, уважаеми зрители, защото сега предстоят много приятни мигове с един модерен спорт, в който има доста елементи на еротика. Значи, от тези момичета ще е спорта, а от мене еротиката. Нали разбирате? Окей, нека да ви кажа истината. От мене, а и в мене няма никаква еротика, колкото мога да има еротика в един бастун. Тъй като аз съм бастуна, а тези момичета са толкова красиви, те практикуват спорт, който аз всяка сутрин го практикувам вкъщи, защото си имам личен кол. У нас! А този спорт се нарича pole dance. И за мен е удоволствие да ви представя Катерина Москинова и Олеся Протасова! Браво, заповядайте. Заповядайте, здравейте още веднъж. Още преди да започна да се шегувам, сядайте да ви кажа, че всъщност съм изключително впечатлен и че това, което правите, е изключително трудно и можете само да респектирате всички, които го гледат. Така че аз съм човек, който много се шегува и моето шоу е такова, което има много шеги, но ви казвам съвсем сериозно, това, което правите, е изключително. Моите адмирации. Благодаря ви, много сте добри. Много се радвам, че ви харесва това. Не просто ми харесва, то е впечатляващо. Това е нещо, което не съм виждал, не съм си представил, че могат две момичета да го правят. Беше ми на гости една американка, която беше цялата татуирана и правеше такова шоу. Тогава за първ път разказах на зрителите си за Пол Денс. Тя се казва Пантера Блексмит, не знам дали я познавате. Тя ми беше на гости в моето шоу. Цялата е татуирана и с нея много се шегувахме. Тя е уникално тяло също като вашето. Даже и според мен спортува още повече, защото беше доста мускулеста. Тя прави голямо шоу, но сама не съм предполагал, че могат две момичета да правят подобно нещо. Така че... В Русия давно уже... В Русия... Полденс развивается. Работат ли тия микрофони? Работят? Окей. Okay. Да, работят. Не исках да ви слагам брошки, защото щеше да е трудно заради начина, по който правите вашия танц, за това с такива микрофони. В Русия какво?
Що ви говорите? В Русия уже давно развивается полденс, как развива дуэтное полденс, в Русия като дуэтно направление. Соли и девушки, и мужчины выступают. И соло исполняват и мъже, и мъже, и жени. И мужчины тоже, да? Да. Вы можете попробовать. Можете да опитате. Айде два кола. Фашиста. Стига, бе! Айде! Спри го! Започвай. Добре, а не е ли по-добре аз да съм пилона и вие по мене да почнете да ги правите тия неща? Вы будете танцевать вокруг меня. Аз съм стабилен, мога да издържа. Не, очень стойчив, мога выдержа. Да. Става, по мене има за кого се закачат. Вот так. Много добре. Само да отбележа, уважаеми зрители, че моите гостинки са шампионки на Русия за миналата година, за 2012-та, в този спорт, пол денс. А мъжете какво правят, когато танцува друг такъв пилон? Или в двойки? Мужчини выступают и сольно, и в паре. Те могат да танцуват и самостоятелно, и в двойки. Соло изпълняват основно акробатични номера. Паре это может быть пара мужская. Двойките могат да бъдат мъжка двойка или мъж и жена. Если это шоу, это может быть красивая история. Това може да бъде една красива история, в която се разказва за любов. Красиви поддръжки, трикове, момичетата използват разтяжките, момчетата повече акробатични изпълнения. Когато имаме дует, това е нещо много хармонично. Цяло участието на мъжете в подобни спортове са ми меко казано странни, както е в художествената гимнастика. Дори в аеробиката, която повече има елементи на акробатика, там мъжете изглеждат по-логично. Ние имаме акробат в нашия състав, само да ви го покажа. Иван, изправи се. Няма нужда, виждате. Скучно ли ви е? Сидни! Ако искате господин Трюфов, мога да играе върху вас, пък ви да сте пилона. Стига, бе! Трюфенов, я си там си стой. Извинявайте, тук е Иван. Вы бывали в цирке? Ходили сте на цирк? Разбира се, преди да изгори. Вы наверняка видели акробатические номера на китайски пилон, където играят мъже. Но почему? Защо? Аз трябва да ви кажа, че тази година мисля, че всяка година в Монако има такъв конкурс за най-добрите изпълнители в цирка, най-добри циркови артисти. Мисля, че руснаците, които правят много сериозна акробатика, бяха много напред тази година. Мисля, че взеха златен клоун, ако не ме лъжа паметта, но при всички положения участваха с много сериозна трупа руска, която правеше страхотни неща като акробатика. А и в интернет, като вляза, руснаците обикновено имат много сериозно отношение към акробатиката. Как мога да си го обясна това? Защо така вие се влечете толкова от такива спортове? Акробатиката е едно изконно руско занимание. Дори в Русия някога е имало кръгаши, които са изпълнявали акробатични номера, шутовете пред царя. Това е логично за нашата история. Тук нещо, което е стигнало до нас. А в съвременния свят това е станало толкова популярно, толкова достъпно, че мнозина искат да се занимават с това. Нали обичате да ходите на цирк, да гледате красиви представления? Подсъзнателно вие бихте искали да опитате нещо такова. Затова всички идват при нас и се учат на това. А какво сте занимавали при започвате да занимавате с пол денс? Я занималась в основном современными направлениями. Аз съм се занимавала главно с хип-хоп, с брейк-данс. Аз съм се занимавала с художествена гимнастика, след това с естрадни танци също. Има ли зрители, които наблюдават това? Аз забелязах в Америка има такива фитнеси, в които има такива, как се нарича това, кол при нас на български, не знам във вашия спорт как му казвате. Има фитнеси, които са много оборудвани с подобни съоръжения и там много хора спортуват и тренират това нещо. Да, в Русия, в частности, в Москве, особено в Москва, много фитнес салони има, които са оборудвани вече с пилони, за да се популяризира този спорт, защото много интересно стана всичко това. Дори ако се вземе с фитнеса, вие дигате гири по 20-30 кг, но нито едни гири не може да замени номера, когато вие вдигате собственото си тяло. Да,
Опитвал съм се, не е лесно. Да си дигам сам себе си. А участвате ли в такива програми, шоу-програми по телевизия, както моето шоу демонстрирахте този спорт и вашите възможности? Участвате ли в такива програми в Русия? Да, ми периодически устраиваме свои мероприятия, шоу-програми. Имаме свои прояви в шоу-програми, но в Русия, за съжаление, в телевизията това не е кой знае колко популярно. Мисля, че всъщност ние произвеждахме тук в България един световен формат, който се казва Dancing Stars, който беше, имаше огромен успех тук в България. Замислям се върху това, че ако правим още веднъж, което е много възможно, ако правим това начинание, с удоволствие бих ви поканил да участвате и ако намерите свободно време да участвате, защото това, което правите, е уникално и бих искал, как да кажа, повече възможности да има да покажем на зрителите това, което правите и това, защото това си е направо изкуство, това, което правите. Главното е, че ние можем да ви предложим. Ние сме два пъти шампиони на Русия, спечелили сме бронзов медал в шампионата на Европа. Тоест, ние имаме авторски елементи в своите изпълнения и много неща не могат да бъдат повторени от други. Смятам, че с удоволствие бихме могли да направим обща програма с момичетата от България, които се занимават с пол денс много активно. Можем да направим на много красиво шоу. Сега ние стартираме един танцовален проект само след месец и малко, който е свързан с моите момичета от балета, които работят тук в нашото шоу. Те всички са завършили, т.е. те са художествени гимнастички, имат огромен опит в това отношение. Така че сега ми хрумва, че бих могъл да ви поканя още в това начинание, което имаме, с огромно удоволствие, защото нещата, които правите, не са много интересни. Да, и ето очень зрелищно. И това е много зрелищно. Това е най-важното, защото всичко това се прави заради зрителите. Те трябва да видят нещо интересно, нещо ново. Сега няма аналози в света на подобно шоу. Имат циркови представления, но пилонът не е основна насока в тази работа, защото става въпрос за цирк. Ако направим едно хубаво пилоново шоу, цял свят ще му бъде интересно да гледа една качествена работа. Сега се опитам да ви задам един така малко нескромен въпрос. Вие, ако искате, може да ми отговаряте. Ако искате, не, знам, че ти си омъжена, ти не. Помагат ли ви тези умения, които имате с този пилон в сексуалния живот? Трябва ли да наблегна на някакви упражнения, за да мога, така да се каже, да се представя добре? Или пък вие сте в вихъра си, когато става въпрос за правене на любов, и можете спокойно да бъдете незаменими. Не мога да кажа, че помага, но броят на поклонниците ни със всеки ден расте. Сега вече се увеличи много, като имам предвид, че ви гледат по телевизията. Вече става международно. А ако уважите моята покана и дойдете да участвате при нас в нашите танцевални формати, това ще стане още повече. Тоест, хората, които се станат поклонници, ще се увеличават. Вие сте в България, за да споделите опита си с български танцори. Какво ще посъветвате хората, които искат да се занимават с пол денс? Да, дойдохме при Соня в пол денс студио, защото много момичета в България се занимават с това. Това е нещо много популярно и съветваме на всеки, който иска да дойде и да опита. Това ще ви увлече. Това е неимоверно интересно занятие за момичетата. Това е нещо много полезно след това. Момичета, фигурата им става прекрасна, чудесно им е настроението и тези момичета се отличават от другите. Това е една различна походка. Момичета стават по-уверени в себе си и, разбира се, за здравето, растяжките, силовите упражнения са много положителни. И ми очень просим всех отказаться от стереотипов, молим всички да се откажат от стереотипа си, защото пол денс отдавна се превърна в един красив, грациозен спорт. Така че займете се с този спорт. Уважаеми зрители, Катерина Москинова и Олеся Протасова!